Добро утро, прекрасни хора! Последните два лайфа са много ключови за всичко това, което ще си говорим днес, защото днес ще продължим темата за вътрешния ти монолог и дали той дава приятна, положителна, алкална храна, биохрана бих я нарекла, на твоят ум и съответно с нея подхранва живота ти. Или точно обратното, храни живота ти с кисела, нездравословна junk food храна, така наречената. Така че продължаваме тази тема, защото тя наистина е много ключова, защото от миналата седмица ти наблюдаваш своите мисли и си дал сметка, че този вътрешен монолог, който тече във вътрешния ти свят, далеч не е чак толкова позитивен и прекрасен, колкото ти го представяш пред света. И че има голяма разлика между това, което показваш на света и това, което реално всъщност се случва с теб. И понеже онова, на което Вселената откликва и ти връща още от същото, не е онова, с което си мислиш, че се представяш през света, когато се опитваш да заблудиш твоите близки и дори самия себе си, а онова, което истински, реално се случва вътре в теб. Така както имат само два вида основни храна, с които храним тялото си. Едната я наричаме алкална или храна, която алкализира или създава алкална среда в нашия организъм. Другата храна е така наречената кисела храна. Храната, която създава кисела среда в нашия организъм. И в зависимост от храната, с която храним организма си, тялото си, тялото реагира по съответния начин. Прекрасно знаеш, че когато подаваш на организма повече като процентно съдържание кисела храна, средата в организма ти става кисела и тогава това е предпоставка и база, за да се развиват всякакви болести, вируси, микроорганизми. И ако искаме тялото ни да става все по-здраво, това, което е много важно да направим, е да започнем да предлагаме на организма все повече алкална храна, и по този начин, създавайки алкална среда в нашето тяло, ние всъщност подпомагаме в тялото ни да разцъфтява здравето във всичките му аспекти. Абсолютно едно към едно стоят нещата и в живота ти. Да, храната толкова много време и отделят все повече съвременните хора. Избират биохрана, избират алкална храна, избират локална храна и така нататък. Познаваме всичките тези тенденции. Да, ти избираш храната си безкрайно внимателно, все повече се случва това. Да, ти много внимателно избираш как да направиш дома си, така че той да бъде комфортен точно за теб. Да, ти внимателно избираш дрехите, с които да бъдеш облечен. Да, ти внимателно избираш пастата за зъби или точно каква четка за зъби, с какви косъмчета да избереш и това. Всичко са много важни неща. Обаче, така както се грижиш за всички тези външни неща, така както се грижиш за дома ти, за автомобила ти, за хората около тебе, за тялото си, така е важно да се грижиш и за твоите мисли. И когато мислите ти са кисели, тогава средата в живота ти е кисела, точно както средата в тялото ти. Когато мислите ти започнат да се алкализират, когато започнат да стават биомисли, когато започнат да бъдат прекрасни мисли, те ще започнат да хранят живота ти с прекрасни здравословни неща по един много истински начин. Това вече го разбираш все повече, защото знам, че все повече наблюдаваш тези процеси и този вътрешен монолог, който се случва вътре в теб. И в миналия лайф си говорихме за това колко е важно да предложим нова, по-добра мисъл. Вместо да се опитваме да контролираме, ние се опитваме да предлагаме нова и по-добра мисъл. В това е голямата тайна. Днес обаче ще ти кажа как точно да нахраниш ума си с по-добра, алкална, био и наистина полезна храна, така че живота ти, подхранен от тези алкални, био и полезни мисли, да започне да разцъфтява и да бъде полезен за самия теб също така.
Говорили сме не чак толкова често тук на нашите лайфчета, но много пъти сме го правили в студията ни, в цялата страна. Говорили сме за позитивните утвърждения. Всяка медитация, която създаваме, базирана на тях. Днес ще те науча как да си създадеш сам позитивно утвърждение, което да работи в твоя живот. Защото много често ти използваш утвържденията в живота си, но ги използваш по-често в тяхната негативна форма. Много често си утвърждаваш неща, които са киселинни или кисели, като киселата храна. Това са кисели мисли за тебе. Много често си казваш, каквото хапна напълнявам. Утвърждение, само че в негативната сфера. Много често си казваш, точно на мен ще ми се случат не много приятните неща. Отново ти утвърждаваш в негативната сфера. Много често си казваш, точно на мен ли ще ми се случат хубавите неща? Абсурд! Утвърждаваш в негативната сфера. Едва ли ще си намеря по-хубава работа, защото аз не съм чак толкова квалифициран. Отново утвърждаваш в негативната сфера. Или живота ми е пълен хаос и пълна бъркотия. Ти сам ги правиш тези утвърждения. Ти сам ги създаваш и сам ги утвърждаваш, повтаряйки ги непрекъснато. Ти всъщност непрекъснато затвърждаваш тези негативни неща. А това е храна. Това е храна, която храни твоя собствен живот. Как можеш да направиш така, че да издигнеш твоите утвърждения и от тези негативни утвърждения, които ти много честичко си повтаряш, да насочиш ума ти в друга по-приятна посока и да предложиш на ума ти друго по-високо вибрационно утвърждение. Просто вземи думичките, които често вече си наблюдавал твой вътрешен монолог, наблюдавал си го точно от една седмица работим с тези практики, така че ти вече би трябвало да си уловил какви са точно тези негативни утвърждения, които затвърждаваш все повече и все повече в живота си. Помисли си кои са те. Дали много често си повтаряш нещо, което е нещо, което не искаш и не харесваш в живота си. Нещо, което всъщност е една паразитна мисъл, едно паразитно убеждение, защото какво са убежденията ни? Убежденията са често повтаряни мисли. Мислите, които често сме си повтаряли или често сме чували от хората около нас, се превръщат в наши вътрешни убеждения. Само че някои от тези вътрешни убеждения са кисели, а други са много приятни, алкални и вдъхновяващи. Така че, в момента в който уловиш, че ти утвърждаваш в някакъв негативен за теб аспект, например, пълнея от въздуха или всяка пролет имам има ни хора, които имат например през пролетта им се появяват такива алергии. Всяка пролет хващам алергия. Това е едно негативно убеждение, което много е дълъг процес, но със сигурност, ако се върнеш назад, ще осъзнаеш, че то ти е повтарено от всички авторитети в живота ти. Или живота ми е пълна бъркотия. Или аз не съм достоен да имам добро семейство. Или винаги на другите се случват хубавите неща. Намирай си, търси тези паразитни убеждения, които ти непрекъснато сам си утвърждаваш. И в момента, в който намериш това паразитно убеждение, хванал си нещо скъпоценно, както много често се шегувам. Защото в момента, в който осъзнаеш какво е онова убеждение, което ти сам доброволно утвърждаваш в живота си, непрекъснато събуждаш се с него, преминавайки през деня, то е в ума ти, ти го правиш сам. Просто обърни това утвърждение. Намери правилните думи, с които да започнеш да го обръщаш в една позитивна насока. От, например, живота ми е пълна бъркотия. Това много пъти си го казваш, знам. Аз също, между другото, много често съм имала такива периоди, в които чистата инерция ме води към тези негативни утвърждения.
чистата инерция. Дори не толкова някакви конкретни случки и събития в живота ми, а по-скоро чистата инерция. И просто вземи това утвърждение, което вече си разбрал, че вибрира в не много приятния нискочастотен регистър и просто го обърни във високочастотен регистър. Например, живота ми е пълна бъркотия. Можеш да помислиш кои са думичките, които на тебе ти въздействат, така че да ги обърнеш в една позитивна посока. Например, живота ми е подреден и вдъхновяващ. Или преминавам с лекота в живота си. Или всичко в живота ми е наред. Или нещата се случват все по-добре и с все повече лекота. Просто започни да обръщаш тази нискочастотна вибрация, направи я в едно високочастотно утвърждение, утвърждение, което на теб ти е приятно, което те кара да се чувстваш добре. Избери точните думи. Бъди много внимателен, когато създаваш това позитивно утвърждение. Избери точните думи, които да те вдъхновяват, които да ти въздействат и си направи труда да ги запомниш. По този начин, всеки път, когато се уловиш, че ти си хванал онова нискочастотно вибриращо кисело утвърждение от рода на живота ми е пълна бъркотия, което си го кажеш по абсолютна инерция, дори не защото наистина е така, защото знам, че откакто правим неща заедно, откакто наблюдаваме себе си заедно, откакто те насочвам как да навлизаш във вътрешния си свят, знам, че животът ти е все по-малко бъркотия, така че това със сигурност все по-малко важи за теб. Но ако всеки път, когато се уловиш, че това утвърждение просто е така инертно минава през ума ти, веднага го замести с онова високочастотното, което ти си избрал, което на теб ти хармонира към сегашния момент. Това трябва да избереш и да направиш ти. Аз не мога да предположа точно кои са думичките, с които можеш да го оформиш. Но всеки път, когато се ловиш да си казваш онова киселото, негативното, твоето или това, което взимам като общ пример, живота ми е пълна бъркотия, в този момент ти вече имаш готова мисъл, форма, готово позитивно утвърждение, готова алкална мисъл, която да предложиш на твоя ум и с която да замениш онази нискочастотната. Това ще ти помогне много. Продължи да наблюдаваш мислите си. Улови онова негативното, което по-често повтаряш, което по-често седи в ума ти. Създай негова противоположност. И всеки път, когато се уловиш, че подаваш на ума ти онази кисела, неприятна и не много здравословна и свежа храна, веднага смени това утвърждение с едно позитивно, приятно и свежо утвърждение, което започни да си повтаряш в следващите минута или две. В момента, в който уловиш инерцията, вземи позитивната мисъл и остани в нея за минута или две, просто си я повтари. Всичко се случва все по-добре в живота ми, всичко в живота ми е наред. Живота ми е подреден и процъфтяващ, или минавам с лекота и вдъхновение през живота си, или нещата ми се случват лесно и приятно, или нещата ми се случват с лекота и докато се забавлявам. Избери точните думички, с които да формулираш твоето позитивно утвърждение. Запомни го и започни да го утвърждаваш в рамките на минутка или две. Със сигурност си забелязал, че в всяка от моите медитации, в зависимост от темата, в която работим, аз предлагам серия от такива позитивни утвърждения. И не просто предлагам серия от такива позитивни утвърждения, а точно в определен момент, в който подсъзнанието е отворено, така че тези позитивни утвърждения да ги посаждаме в плодородна почва, която е готова да покълне, да им помогне, да ги подхрани, за да могат те да избуят. От всяка една от медитациите, в темата, в която работиш в момента, онова, което ти е важно и актуално в момента, можеш да вземеш утвърждение също така, което да заменя
тези негативни твои убеждения, с които храниш ума и живота си. Така че, наистина, започни да подменяш, създай го предварително. Не се опитвай всеки път, когато хваниш негативно утвърждение, да утвърждаваш обратното. Това няма да работи. Избери си едно. Избери си това, което е ключово. И започни да го утвърждаваш на мястото на онова старото, негативното, което ти сам собственоръчно си превърнал в храна в твой живот. И най-забавното е, че дори то да не е вярно, отдавна да не е валидно за живота ти, инертността е тази, която те кара да продължаваш да утвърждаваш в тази посока. Направи тази игра, нахрани ума си с хубава окална храна и ще видиш как нещата ще започнат да се подобряват видимо, рязко и в много, много, много добра посока. И най-важното е, че всичко това ще се случва с невероятна лекота. Много вярвам, че това лайфче те открива в подходящия момент, че ще ти бъде наистина полезно и ще подпомага твоя път напред и нагоре. Много вярвам, че ще създадеш една истински слънчева и магическа седмица, защото се намираме в самото начало на тази прекрасна седмица. Наблюдавай и продължавай да наблюдаваш, заслужава си да продължиш да наблюдаваш вътрешния ти свят, да продължиш да наблюдаваш това, което се случва вътре в тебе, живота, който тече в едни други измерения вътре в теб. И наблюдавай как само една подмяна, само една покана на ума да се насочи в друга посока ще направи чудеса за теб в темата, която ти е толкова актуална в момента. Напомням ти, че красивите мисли са красиви семена, които посаждаш в градината на твоя живот. И когато посадиш красиво семе, ще поникне красиво цвете в твоята градина. Грижи се за теб всеки ден по-малко и не забравяй най-важното, че животът е прекрасен. Вълшебен, дъгичен и много магичен ден ти желая. До скоро! Чао-чао!